В това видео ще видите едно залпово изпускане на пушек. Разработих сензор, който автоматично засича изпускането на пушек. И ето вече може да видите. Залповото изпускане беше точно минута и половина. 75 минути по-късно във Facebook се появяват публикации за миризма на бакелит в центъра във Възраждане. Вятърът в 5 и в 6 часа е бил югоизток, а след това сменя посоката си на северо-изток. Благодарение на сензора, предприятието се следи автоматично.